Mercedes B211 E-класа 2005 година. Ще ремонтираме стъклоподемника. Стъклото е паднало и съответно никаква реакция няма от страна на водача. Ще трябва да свалим механизма. Ето тук вече сме го свалили. Сега ще ви го покажа. Свалянето на кората става много бързо и лесно. Ето е самата кора. Има няколко болта за развиване. Два има тук. Пластмасата, декоративната, също има болт, развива се. И един болт тук. Всичко останало се държи на копки. Кората е свалена и имаме достъп до механизма, който също сме го свалили. Той е занитен. Ще трябва много внимателно да разнитим нитчетата и да свалим навън, да видим какво става с него. Сега ще ви го покажа. Ето го вече и сваления механизъм. Както виждате, жълто в какво състояние е. Просто уникално. Поръчахме комплект, за да обслужим стъклоподемника. Всичко това се е получило заради тази ролка, която беше разнитена и жълто е паднало и се е заплело в другата ролка на електромотора. Просто е голям пъзел. Сега ще го възстановим. Ще монтираме механизма. Ще ви покажа след малко готовия сглобения механизъм. Ето готовия резултат. Жилата са сменени, водачите, всичко е нагласено. Сега следва да я монтираме на автомобила, да монтираме стъклото, да слобим вратата и да издаваме на клиента. Но преди това ще я тестваме. Трябва малко да я посмажем преди да я монтираме. Сега ще го направим и действаме. Сглобихме кората, т.е. само я монтирахме с копките. Не сме сглобили още болтовете, но сега ще ги сглобим. Ето ви и нещата, които трябва да сглобим. Тук е пластмасата, декоративната с единия болт. Ето ги другите два болта. И ето тук вътре е четвъртия болт. Всичко е готово. Стъклото е готово и работи перфектно, без забележки. Това е, приятели, от мен. Искам да ви покажа как се сглобява. Готови сме. Вратата е сглобена, работеща. Скъпи приятели, това беше от мен. Довиждане и до нови срещи. Ако ви е харесал клипа, може да ударите на лайкче.